кофти факт е, че все повече и повече млади мъже имат всякакви здравословни проблеми. Нали, то навсякъде се чува, тестостерона всяко поколение е по-нисък, мъжете стават жени, всякакви такива приказки. И много мъже в днешно време имат проблеми с ерекцията, с половия живот, всякакви такива проблеми, имат еректилна дисфункция. Като аз съм убеден, че особено пък от по-младите, по-големия процент имат проблеми, отколкото да нямат. Защото само като видите един човек, повечето са зли. В смисъл, зли от здравословна гледна точка. Не са във форма, дебели са, слаби са, физически недъгави са. Цяло. А пък това само по себе си е признак, че най-вероятно имаш проблеми с половата функция. Като аз имам познати, които работят в аптеки и ми казват, не можеш да си представиш колко много млади хора идват и се вземат виагри или там всякакви, не знам, разновидности, някакви такива хапчета, които помагат в тази насока. Не е нужно да се стига чак до там. И не е толкова трудно човек да поддържа някакво адекватно физическо състояние, някакво адекватно физическо здраве, за да може цялото му тяло да функционира нормално. Всичките тия проблеми с ерекцията и въобще с всички проблеми в тази насока са или защото човек е извън форма, има проблеми с кръвоснабдяването, дебел е, гаден е, има проблеми с сърцето, с хормоните. Или другото нещо е вманиачаването в всякакви разновидности порно. Изгарянето на допаминовите рецептори, изкъртването на допаминовите рецептори. Защото човек може, даже и да е здрав, във форма обаче това да е проблем. Това са двата ключови проблема. Въобще цялостно здравословно състояние, което за нищо не става. Просто повечето случаи на турба лайна. Или прекомерена консумация на порно. С всичките му най-откачени жанрове. Колкото по-откачени жанрове, толкова по-големи проблеми. И в този клип ще говорим за конкретно сега с вманиачаването в порното и тия навици няма да влизаме. По-скоро искам да ви споделя за няколко храни, които могат да са полезни, особено пък за хора, които най-вече имат здравословни проблеми. Просто не са в добро физическо състояние. Храни, които помагат кръвоснабдяването, циркулацията на кръвта, или пък съответно много ясно помагат и на ерекцията. И въобще помагат за по-стабилно изпомпване, даже и за по-добри тренировки. Съответно от това. Чесъна на първо място. Чесъна, всички са ви казвали, ящи чесъна още от малки, не са вълагали. Чесъна помага. Особено пък за това нещо, за циркулацията, чесъна е номер 1. Бях гледал някакви статии, чесън в комбинация с витамин С, не мога да се сетя какви грамажи витамин С беше, обаче се справя по-добре от повечето лекарства за високо кръвно. Ако трябва да сравняваме как работи върху кръвното налягане. Чесъна, лука също, нара мега много помага. Нара за тестостерона, за всякакви такива проблеми с ерекцията. Супер богат на антиоксиданти. Нара си, особено пак сега влизаме в сезона с нара, просто яще нара. Ако сте мъж и искате да сте по-добре, думкайте нара.
чесън, лук, нар, всичките тия кореноплодни. Там репи, мрепи, всякакви такива. Ряпа, панжар, всичките тия имат азотен оксид, много помагат за кръвоснабдяването. Пак са такива храни, които със сигурност трябва да присъстват в диетата на човек, който иска повече тестостерон, по-добра полова функция и въобще по-добро здраве, по-добро мъжко здраве. Друго, черния шоколад. Черния шоколад е бомба. Черния шоколад много добре за кръвоснабдяване, за преворкаут е много добре, помага много. Има цинк яко, тъй че пак си е много добър избор. Храна за повишаване на тестостерона. Друго, динята, ама ето мина сезона на динята, ама най-вече чесън. Ако си ядете стабилно чесън, нар, няма да имате такива проблеми. Нали, ако изчистите и другите глупости, ако свалите килограми, ако влезете в някакво нормално за ръста си тегло, ако се изцепите, ако сте релефен, имате стабилна мускулна маса, движите се въобще, подобрявате кръвоснабдяването на тялото като цяло, тия проблеми ще изчезнат. Ама повечето млади мъже или не тренират, или не се хранят правилно въобще. То е елементарно. Просто се загледайте около нас. Какво се случва? Обърнете се, загледайте се и вижте нормалния човек. Обикновения мъж примерно млад мъж на 20-30 години. Всеки втори е един чувал. Сега в крайна сметка всеки да се прави каквото си иска. Мене не ме интересува. Аз обичам да се тренирам и се тренирам цял живот. Ама, ако гледате видеята, най-вероятно искате и вие да тренирате. Или вече тренирате. Така че, ако това ви е тема, която ви е интересна и искате да се подобрявате в нея, яко движение, яко тренировки, хубава храна и няма как да има проблеми.